Сложил си я крака на десния крак, го сложил, но виж, че не натискам, май. За какво да натискам? Така трябва? Еми да, и аз не правя. Така ще го виждам. Да варим май. Значи не ще, аз не видя. Как върте? Ще стане? Ево там, ако се качи трън. Сядай! Нали? Там сядай газ! Що не щеш да ти ударим едно рамо? Колега, сигурно нямаш нещо, фирма, това, онова, не. Овце да гледаш, млеко да правиш, не. Бедняк си и тикат ме. Затова няма да ти помагат. Файда нямате. Като видяха без командрата, изскочиха всички. Да. Скочия като тигри. И ние вика една касетка, другия две касетки, айде. Ако ти пуска, бе. Сиреди. Защото му веднага. Ще 30 лева излязох е бил майката. Това без командрата нагоре е по-трудно.